Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя лесна и вкусна закуска. Ето и необходимите продукти. 500 грама брашно, предварително пресато, 250 г. кисело мляко, 100 г. настърган кашкавал, 100 г. шунка, нарязана на малки купчета, 2 яйца, половин връзка магданоз, нарязан на ситно, 1 чайна лъжичка сол, 1 чайна лъжичка захар, 12 г. бакпулвер и олио за пържене. Започваме с приготвянето на рецептата. Към брашното добавяме бакпулвера, захарта, и солта. Разбъркваме да се смесят добре. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето сипваме киселото мляко, яйцата, кашкавала, шунката и магданоза. Започваме да замесваме докато се получи гладко меко тесто. Ето, приятели, тестото ни е готово, мекичко, леко лепкаво. Сега оформяме го на топка, прехвърляме тестото в набръшнена купа. Отгоре също върху самото тесто поръсваме малко брашно, покриваме купата с кърпа и оставяме тестото да отпочине 10-15 минути. 15 минути по-късно, време е да оформим нашите закуски, изваждаме тестото на плота хубаво го набрашняваме, набрашняваме и самия плод. И сега започваме да го разточваме. Трябва да стане на правоъгълник с дебелина около 1 см. Внимателно, лекичко. Сега разрязваме по средата, по дължина. И след това започваме, ето по този начин да ги нарязваме ширина около 2 см. Ето, приятели, ето така трябва да се получат. Сега е време да ги изпържим. Пържим в предварително заграто олио на умерена температура, след което изваждаме върху хартия за печени да се отцеди излишната мазнина. Ето, приятели, закуската е готова. Току-що свърших с пърженето. Топлички. Меки. ухаят невероятно. Чудни са! Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!